утро, приятели! Добре дошли отново в моят канал. Официално сте с мен на 26 години. Денят е 14 септември. Аз имам рожден ден. Мисля, че се лечи. Готова съм и отивам на работа. После се отивам в Търново. Ето го Исака. Снощи, за мое голямо съжаление, не можах да ви снимам каква изненада получих, но пък ще ви приложа клипчета, за което не сте видели. Спокойно ще се част от всичко. Ще снимам този уикенд, защото ще бъде изключително забързан и луд, както мен. Така, уинк-уинк. И отиваме сега на работа. Ще се включа и оттам. Ще видим как ще протече деня. И ви оставям сега. Благодаря ви, че сте тук. Абонирайте се, харесайте специално за рождения ден. И да, ще се видим след малко. Знаете ли, апгрейд, коронката още е тук, тортата и тя не се е разпаднала. Ходих до Спиди преди работа да взема подаръка на мама, защото много от вас може би не знаят, но майка ми има рожден ден на следващия ден. Чакайте, че да не станем на меле на празника. И отивам към работа. Така че ще ви снимам оттам, какво ще почерпим вечерта, къде ще излизам и какво ще правя. Косата ми вече даже се изправи, страхотно. Но нищо, пак се чувствам красива и бърда и вайба е навсякъде. Да, отивам сега към работа и да видим там какво ще се случва цял ден. Ще ви държа тече. Добре, някой ми е пратил цветя, не знам кой. Бяхме в среща и аз, голямата издънка, както винаги. Човека ми звъни, аз съм поръчила пица за работа и казвам: за пицичката ли сте? Той ми към цветя носи, аз: а, добре, и тях ще вземем. Така че хайде да видим какво се случва, кой е носи цветя, дами и господа, потребители мои. Ихи, той е много голям букет. А, много е голям. Много е голям. Чувака да снимам, благодаря. Да видя ли картичката? Не, ми за вас. Чакай. Ще тръжне, always together, never apart. Maybe in distance, but never in heart. Много благодаря. Кажи, не знам как ще трябва. Аз ще справя. Ох, а, добре. Много благодаря. Благодаря. Лек ден. Еми, какво да кажа? Какво да кажа? Обичаме цял живот с най-добрата приятелка на света. Какво да кажа? Нямам думи. Добре, си записвам реакциите. Добре, че имам YouTube канал. Погледнете за кой стана въпрос. Тижи супер много. Много ти благодаря, Роси. Аз малко бях като стъписана, но този букет просто ми дойде от никъде. И сега чакам мама да дойде, да донесем почерпката за работа. Букетът е вау. И както винаги, няма кой да кажа. Тази връзка от разстояние е най-добрата връзка от разстояние, като съм имала. Просто да. Много съм щастлива. Айде, айде, ето мама дойде. Носи почерпката на колегите. Добре, че тя, както винаги, и се качваме нагоре. Ето е мама на работа. Кажи нещо, мама. Харесва ли ти? Много в асансьора. Тези неща. Не бе, трябва да се виждам. Айде нападайте. Айде нападайте. Имаме букета да го носим към Търново. Мама си отива сега по задачи. Харесва ли ти букета? Много. Кажи. Росто постарава ли се? Росто уникална си. Росто много те обичаме. Ай, трябва да не е изненада. Мен плиз. Ето ни, тръгваме към Търново. Вече 4:30 и отиваме да празнуваме вече следващата тредена. Така че, пригответе се за празници. Вече утре ти поема щафетата с Бърди Гърл, да знаеш. Рожденичката е тук до мен, а рожденичката днес е тук. Ето го и букета, взела съм с малко сладки и тръгваме. Си в къща на една края, часа е 7. Отиваме да се обличаме за вечера и ще се включим по-късно, нали? Да. Друго имаш да кажеш? Ще ходиш на Галин. Ще заспи на Галин. Прибрахме се най-накрая вкъщи, какво да видя в холадилника. Ето там се намираше огромната тава с тирамисо. И сега, тъй като съм си купила 10 свещички, е време да духна още една свещичка днес. Намисли си желание. Намислям си желание на любимата ми торта. Класка. Ето, готово. Утре мама ще духа на същата торта свещички. The next day. Добро утро, приятели! Днес е 15 септември. Честит първи учебен ден на всички млади хора, защото аз вече официално съм към клуб 26. Може би сте видели, ако не сте, снощи, след като се прибрах вкъщи, се преоблякох и отидох на вечеря за рождения ден. Бяхме в ресторанта Сени с моето семейство. Вечеряхме, беше изключително вкусно и ви показвам малко аутфита ми в момента. И също така, след това трябваше да отидем на дискотека, но
честно казани, годинките ми натежаха и не отидохме никъде и се прибрах да спя. Заспах в 1 часа и се събудих днес рано-рано. Днят е петък, аз съм хоум офис, но в момента е обедната ми почивка и съм завела мама, тъй като, както вече ви казах, е рожденичка, в заведение Бейхаус и сега заедно ще го посетим. Имам спечелен ваучер от тях за 50 лева и ще възползвам от техния брънч. Ще снимам през цялото време какво ще правим до вечера, какво ще правим утре, така че деня и уикенда продължава с пълна сила. Хайде да тръгваме. Мисля, че друго важно не изпускам. Когато се прибрах вчера, имаше уникално тирамесо, както сте видели, беше много вкусно. Вечеряхме, хапнахме, починах си. Днес се чувствам доста по-свежо. Утре отново е един нов ден и ще бъде, сигурно съм прекрасно. Едно чуем да посетим заведение Бейхаус. Намира се на центъра на Търново, точно преди Царевец. И мисля, че доста ще се заслужава, но да видим. Дошли сме по принцип на брънч, който е всеки ден от 8 до 4. И това са долу-горе цените и предложенията им, като цените според мен са си софийски, но пък да видим дали си заслужава. И това е атмосферата в Бейхаус, Велико Търново. Много ми хареса, 10 от 10 определено, но храната, както и по-нататък ще ви кажа, максимум 6 от 10. Много обичам така да оценявам, но ще чуете и малко по-натам какво имам да ви кажа повече. Happy birthday to you, милионер зелено! Цените върнаха между 15 и 25 лева, което според мен е доста завишено за малък град като нашия, но все пак се хапнахме, бях доволна и ми хареса атмосферата, така че не беше пропилян ден все пак и мама си изкара хубаво, което е най-важно. Драги мои мили приятели, чувам се няколко часа по-късно, вземам си лаптопа с мен, отиваме на фризьор, часа е към 5 и да ви кажа какво мисля за Бейхаус или там където бяхме, да обядваме и да направим бърдей брънч за мама. Мога да кажа, че бях изключително впечатлена, беше окей, обстановката е много хубава обаче, все едно не сте в Търново, много добре направено храната и обслужването определено нищо особено. Аз не знам дали бих повторила, честно казано. Съжалявам за шумотевицата, сега затварям камерата и отивам на фризьор, там ще покажа каква ще бъде моята промяна. Време е и да ви взема с мен в фризьорския салон, така изглежда косата ми преди боята. Изключително много си харесвам цвета в момента, както и преди това, но имах нужда от освежаване и както виждате нямам голяма промяна, но пък се надявам това матиране да ме издържи до към Коледа и затова и отидох този път, защото не знам кога ще успея отново да бъда в Търново през седмицата. Здравейте, приятели! Денят е събота, 16 септември. Вчера не се включих особено вечерта, но празнуваме вкъщи спокойно и скромно, затова нямаше какво да снимам. Днес мина много лежерно, допреди малко спах и си почивах и беше прекрасно. И всъщност не съм си била в Търново от един месец, което е изключително дълъг период за мен. Но в момента е 5:30 и започвам да се оправям за рождения ден, който всъщност е тази вечер. Това е визията ми преди да се поуправя и ще се включа след малко, когато съм готова. Добре, ето я финалната визия. Показвам първо роклята. Може и да сте я виждали преди. Косата ми още не е готова. Ще ходя да я оправим в салона, но сега ще покажа грима. Така изглежда грима на светлина. Роклята по този начин. Сложила съм си хайлайт на ключиците, което между другото тази ключица ми е счупена, но пък за нещо да я използваме като е изпъкнала. Това е моя грим. Сега ще се включа с предна камера. Истинска кифла, ще си направя няколко селфита и снимки и затварям камерата. После ще се включа от заведението, тук ще ви снимам отново от телефона. Мисля, че ми се получи доста добре. Рядко се гримирам, но пък когато се гримирам, винаги гледам да е на ниво. И смятам, че малко може би прекалих, но пък рожден ден е все още. Ден 3 от рождения ден. Циганската сватба е на ниво също. Оставям ви сега и ще се видим по-късно. Благодаря ви, че продължавате да гледате, защото знам, че е малко хаотично, но пък така се случва, като постоянно пускам, спирам камерата. Утре съм на маникюр, на питка и ще се включа вечерта също така вече от София да завърша влога. Не можах да снимам от самото празненство, но долу-горе така изглеждаше положението, така това беше моята домашна приготвяне на тортата от мама. Happy birthday, чувствах се като малко дете и реших да се снимам, докато всички ми пеят и се приготвям да се духам свещи, изкарахме се прекрасно. Благодаря на всеки, който ми уважи на моя празник. И за да не кажете, че не ви показвам всичко, ето тук бия по барабаните в дискотеката в 3:55 сутринта, а на другия ден сами ще видите как изглеждам. Early the next morning. Добро утро, приятели! Днес е неделя, 17 септември и имам имен ден. Нощи след купона
тежко, много сериозно казано купон. След като се почерпихме в заведението Асти в Търново, отидохме на Пайнер само трима човека и стояхме до към 4:30, аз се легнах към 5:30, в момента е 9 и обработвам и съм на маникюр и изчаквам да ме направи. Какво се случи вчера след дискотеката, прибрахме се и днес станах в 8 часа, нищо че легнах 5:30, затова и нямам очи, но пък ме виждате естествена и абсолютно натурална, за разлика от вчера, като имах супер много грим. В момента обработвам видеото от Гърция, качвам го маникюр и след това отиваме на сладка питка в едно село близо до Търново. Така че ще се включа по-късно, гласа ми никакъв го няма, но пък това не трябва да ви бърка. Винаги знаете, ще говоря много и без това. Няколко часа по-късно пак се включвам, аз вече съм с маникюр, направих си такъв, изцяло зелено, никога не се правя само един цвят, този път си казах, е момента, преживявам се още, не съм спала, предремах, но съм си още на 2 часа сън и се преоблякох, ето така, отивам на питката, която ви казах, че днес ще присъствам, сладка питка, намира се близо до Търново в едно село, ще ви снимам оттам, ще има декорация, ще бъде весело и се надявам да успея да ви покажа малко повече. Нагласих си багажа за София, защото си вземам неща, които са вече по-есенни и да се обличаме по-дебело. Днес тръгвам даже и с дънки. Зарязам къс сегащи, като мин рождения ден, винаги се едно е зима. Вчера много ми хареса как се изкарахме в заведението. Надявам се на моите гости също им е харесало. Беше готино, атмосферата беше приятна, хапването, всичко беше на ниво. Така че благодаря всеки, който ме уважил, благодаря на всички, които са ми честитили. Всички подаръци бяха прекрасни. Зата ми вече се е доразвалила, просто съм след безамонящна боя и заради това малко се е разбухала, но пък цвета е уникален както винаги. И сега си вземам нещицата и отивам към питката. След това пътуваме за София. Получих много цветя като никога. Сега ще ви покажа тук на екраните. Никога не съм получавала толкова цветя на рождения си ден. Чувствам се прекрасно. Спех да вработя клипа от Гърция. Качене, така че отивам на спокойна душа и глава, че всичко е наред. И след това газ към София. Хайде, ще се видим след малко. Това е Доминик, той е много сладък и беше моето бебе и приятел на питката, където ви показвам, че всъщност имаше доста деца. Прекарахме се супер, аз едва му гледах, тъй като знаете вече, бях спала само 2 часа, но пък беше много приятно и се опитвам да ви покажа долу-горе каква беше обстановката. Като всяко хубаво нещо, партито приключи и всеки отиде към колата си, тук се изпращаме. А след това ви предстои да видите как чакаме Константин, който спря на бензиностанцията до нас, за да се снимаме с него. Кажете нещо. Чакаме котката. Чакаме бати котката, братан си имам готиничка, такова на хуичко. Хуичко да имам. Имам YouTube канал. Да. Супер си, бро. Да. One week later. Здравейте, приятели! Днес е неделя и ще гледате клипа днес всъщност. В момента приключих първия си държавен изпит, който няма да бъде успешно приключен, но отидох да видя как се случват нещата. Намирам се в София и е точно 7 дена след като последно ви снимах за влога. И искам да ви кажа неща, които съм пропуснала да ви покажа във видеото и да се поговорим малко. Те на заден фон, коли, трафик и един акордион, който ще бъде съпроводен за нашето видео. Нещо, което не ви споделих е какво получих за рождения си ден, тъй като нямам възможност в момента да ви покажа, ще ви ги изброя. Получих airfryer, получих еспресо машина, получих елемент на Пандора, получих пари. Супер, всичко беше наистина много хубаво. Не съм ви споменала все още, че взех си точка от Мишка Бейкари, което е тук от София и беше много хубаво направено. В последи мога да кажа, че ми беше чак любим, а беше тирамису по принцип. Доволна съм долу-горе, виждате как изглежда в момента на екрана и като цяло тази седмица мина много бързо, защото се и разболях и лежах вкъщи, друго не се е случвало. В момента, след като приключваме изпита, отивам към южната част на България, по-надолу от София, към река Струма, защото може би отивам на рафтинг. Но не е много сигурно, защото може би аз само ще гледам. Малко ми е яд, че не снимах повече, това е което успях да снимам от празненствата. Минаха много хубаво, беше много хубав уикенд и вече официално мога да кажа, че е есен и то всъщност вчера или от онзи ден. И искам да ви благодаря, че ще останете до края на клипа, да го харесате, да се абонирате и ще се видим следващата седмица вече не знам с какво видео, защото намалих пътуванията и излизанията и ще караме по-лежер. Благодаря на всички мои гости, които направиха супер щастлива и ме уважиха за празника. Много се радвам и до година пак ще ви поканя. Хайде, до другата неделя отново!